Добър треньор означава две много важни неща. Да си добър педагог и да си добър психолог. Значи, дигаш кръка. А виж ли какво става? Айде да не мога да го мръдна. Виж ли как трябва да ти е кръка? Това тегли нагоре, дигни корпус. И е тая ръка ми. Ето това ме тегли докато върта. Аз искам моите състезатели да искат да правят това, което правят. И искам да не е насилствено. Отвори плешките! Стой с отворени, иначе ще вържа плешките и ще стоиш така непрекъснато. Искам да изгарят от желание да идват на тренировка. Искам да знаят, че за да си спортист, ще ти е много трудно, ще се изморяваш много, ще би имаш контузии, на това нещо не трябва да се обръща никакво внимание. Гърба, отвори гърба. Ръка. Криси, аре бе, моето момиче, мисли само за едно нещо. Тичай! Хващай, бързо, бързо, бързо горе. Тя абсурд! Момичета, нямам случай в историята си на гимнастичка треньорката да ми е правила уреда. Имате грижата за уредите и за всичко, което ви касае тренировъчния процес. Много е важно състезател да има комплекс от качества. Първо талант, трудолюбие, задължително, то върви заедно с таланта. Смелост, издръжливост, не на последно място дисциплина. Опитвам се като треньор да възпитавам всички тези качества. Опитвам се и да създавам настроение в залата. Слушай, говоря! Отворя ли си устата? Всички ме гледате в устата! Направихте всичко трудно, дойде финала и си изплякахте лентите. Браво! Много съм доволна. Браво! Доведах Фил в залата, защото смятам, че това ще му помогне да ме опознае по-добре и това ще помогне за нашия бъдещ тандем. Ще си сменим ролите, аз ще стана треньор, той ще стане състезател и ще изисквам точно толкова строго, колкото той изисква от мен. Ще искам мигновена реализация на това, което му показвам. Яйца бъркал ли си? Да. Ето, бъркай яйца сега. Бъркай, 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 ама бързо. Съболява ръката. И сега трябва да изиграеш минута и половина съчетание, както ти ме караш да играя минута и половина, обаче да въртиш така. Много добре, обаче ти пада краечето. Ето го, виж какви хубави спирали права. Виждаш ли? А ти правиш така. Айде да ви да. И, не е прозорците, щупи ни прозорците. Мали. Хоп! Браво, Фил! Хоп, виж какъв възъл вързи. Ти не можеш да се класираш и последен на Олимпийските игри с тия възли. А искаш аз непрекъснато да съм номер една. Нали ти казах, че ще те докарам в залата да направиш цъкърък? Цъкърък, цъкърък. Знаеш колко фасулска работа? Цъкърък, цъкърък. Как може ти да не можеш да ми направиш мелничка? Аз не ти дам инструменти в ръцете. Не ми даш инструменти? Не да. Остави инструментите. Остави ги. Препарацион. 2. Пирует в адетюд. Полза. Да. Трагедията е пълна, бих казала. Кръста му заболя. Ето обръча. Хоп. Айде, ако обичаш. Художествената гимнастика си е спорт за жени. Не е твоята сила и не е спорт за мъже. Това е много трудно. Много трудно.